Купуването и продаването на гласове е престъпление. Лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов пристигна днес в град Чепеларе, за да подкрепи кандидатурата на Росица Черпокова за кмет на Родопската община. За разлика от много други хора, тя се откроява с някои качества, които са необходими за човек, който иска да решава проблемите на хората. Познаваме още като млада момиче, беше студентка още учеше, но нищо, че виждате пред вас едно младо симпатично момиче. Това младо симпатично момиче има опит като общински съветник, като председател на общинския съвет в Чепеларе и като човек, който, както вие по-добре от мен знаете, е човек със сърце, който се обръща към проблемите с желание да ги решава. По тези избори много се спекулира, че ако не спечелят кандидатите на една партия, няма да има средства. Това не е вярно. Ако гражданите на община Чепеларе изберат един работещ, активен кмет, лично аз се ангажирам да помагам каквото мога. Кампанията на Черпокова минава под мотото «Аз чувам, аз мога и аз не съм сама». Затова още в началото и с екипа са поставили кутии за сигнали и препоръки във всички населени места в общината. Хората наистина дават страшно много сигнали и мнения, както в кутиите, поставени в населените места, така и в профилите ми в социалните мрежи. И може би най-трудно е да водиш кампания в такова време, в което никой няма вяра за промяна. Но съм убедена, че промяна има. Точно защото чувам, мога и не съм сама. Да, аз ще получа помощта на ВМРО, което е много важно за Чепеларе. Но начинът да се променят дългосрочно нещата е не само да получаваме целенасочена подкрепа от правителството или държавата, а да се обединим всички в общината около ясни критерии, какво искаме за община Чепеларе, извън партийните и всякакви други пристрастия, за да дадем реален шанс за бъдещето в общината на младите. Има начини това да стане, но се иска човек със сърце и смелост. Пред пълна зала с симпатизанти Каракачанов призова хората да отстояват бъдещето си и да не се поддават на манипулации, купуване на гласове или опити за религиозно и партийно разделение в малката Родопска община. Каракачанов изказа задоволство, че Росица Черпокова е от малкото кандидати, които не водят негативна кампания, а напротив, имат ясна визия за това как да решат проблемите в община Чепеларе. Когато си силен кандидат, няма нужда да използваш мръсоти и да плюеш опонентите си. Защото когато няма какво да кажеш на хората и няма какво да направиш за тях, намираш косурите на другите. Е, кой е без косури? Аз ли съм без косури? Вие ли? И кой от кандидатите за кметове е насякъде по България? За съжаление, ние българите свикнахме да правим политика с негативна кампания, а не с позитивна. Какво ще направиш? Как ще го направиш? Кога ще го направиш е най-важното. Предпочитаме да излизаме и да обясняваме кой не става и що не става. Това е. Аз лично никога не съм толерирал и никога не съм си позволявал, защото смятам, че първо не е почтено и второ смятам, че има какво да кажа на хората и няма нужда да си плюва опонентите. И се радвам, че Руси се прави същото. Не съм и говорил и не съм ме карал да го прави. Тя сама е преценила. Между другото, най-полезното нещо, което тя е натрупала, е опита, който е натрупала в Общинския съвет. И там виждаш как трябва да работиш с всички. Общинския съвет не е само една партия. Там са няколко партии поне. Ти трябва да направиш мнозинство, да ги убедиш, да ги вкараш една правилна посока. Една доста сложна задача, която едно младо момиче се е справило добре. Аз искам да остана в община Чепеларе и знам, че искате това за всеки млад човек. Както заявих и в началото, ще държа за себе си и за всеки жител на община Чепеларе три неща. Всеки да е чуван, всеки да може и никой да не е сам. И заявявам отново, че не притискам, не разделям, не робувам. Аз имам кауза и ви призовавам да се обединим около нея и да я подкрепите с бюлетина номер 34. Черпокова апелира чепеларци да подкрепят нея и листата за общински съветници на ВМРО с бюлетина номер 34. Купуването и продаването на гласове е престъпление.